Здравейте, уважаеми гости тук в хотел Приморец в Бургас и уважаеми зрители, които ни гледате онлайн. Вие сте с първото събитие от поредицата Капитал градове за 2022 година. Аз се казвам Мила Чернева и ще модерирам част от панелите на днешната среща на бизнеса в Бургас и региона. Преди да премина към първия панел и към дискусионната част от днешното събитие, аз искам и да започна с една новина. За втора поредна година Капитал и Британското посолство в България си партнират в конкурса градолюбители. Той има за цел да събере и да награди добрите идеи за това как да се променя градската среда, как да се прави по-устойчива и зелена, което е първата тема на първата и третата тема на днешната ни дискусия. Могат да участват всички жители на българските градове, като бонус от журито ще имат хората извън столицата, която до сега е била достатъчно привилегирована в много аспекти. Проектите може да са в няколко категории: води, чист въздух и транспорт, зелена енергия и градска среда и качество на живот. Всъщност, това, че сме в Бургас, е до някъде знаково, защото една от трите наградени проекта идеи миналата година бяха именно на две осмокласнички от Бургас. До тук с конкурса, нека преминем към срещата на бизнеса в Бургас и региона. В първия панел ще си говорим за устойчиво развитие. До някъде и от страна на общините, но и на бизнеса. Започваме поредицата от нашите събития в контекста на трагична и трудна ситуация. Без да влизам в дълбочина в темата за войната, няма как и да я игнорирам. Човешките жертви, разбира се, са най-тежкото в случая и ние ще говорим и за, от друга страна, и за влиянието върху бизнеса, повече във втория панел. Но успоредно вървят и други кризи, като климатичните промени и всичко това създава необходимост за бизнеса да бъде по-устойчив и да се адаптира бързо. Без да губя повече време, ще представя моите събеседници в първия панел за устойчиво развитие. Госпожа Весна Балтина, заместник кмет, стратегическо развитие, екология, дигитализация, адаптация към промените в климата на община Бургас. Доктор Франк Кванте, главен изпълнителен директор на Fraport Twin Airport Management, които управляват и летището в Бургас. Доктор Кирил Величков, директор Европейски проекти и финансови институции в ОББ. Госпожа Борислава Габровска от Европейската инвестиционна банка. И господин Андрей Ракалов, оперативен директор Токи Пауър. Започвам с първия въпрос към госпожа Балтина. Доколкото знам и доколкото съм виждала, вие сте единствения заместник кмет на голяма община, изобщо на българска община, която в ресора си има названието «Адаптация към климатичните промени». Как и защо възникна този ресор в общината и всъщност какви конкретни мерки и проекти изпълнявате в тази сфера? Здравейте! Добре дошли в Бургас, в нашия слънчев, гостоприемен и добър град. Икономическото развитие и просперитета на гражданите винаги е била една от основните цели, които ние сме си поставили в изпълнението на нашите политики. Но също така ние, бургазлии, сме много привилегировани, защото в сърцето на града ни съществуват няколко зони и няколко местообитания, които се смятат за едни от най-богатите на биоразнообразие. Само на 15 минути път от този хотел с автобус или на 30 минути с велосипед, вие можете да попаднете в един различен свят. Не знам дали ви е известно, но в защитена местност Пода на един квадратен километър са открити 315 вида местообитатели пернати и това представлява една четвърт от цялото биоразнообразие на птичия свят в Европа. Това е едно голямо предизвикателство, което ние трябва да опазваме и трябва да развиваме в един такъв голям център като Бургас, който е туристически център, транспортен център и икономически град. За съжаление, през последните години на миналото
десетилетие урбанистичното развитие на града в една или друга степен е предразположило част от условията в града, екологичните условия в града да бъдат влошени, и всички тези различни предизвикателства пред нас стоят като една основна задача да бъдат балансирани. Балансирането на всяка една от тези посоки и развитието на нито една за сметка на другите е основна цел, която си поставя общината, и с мерките, които трябва да изпълняваме и които залагаме в нашите планове, ние всъщност адаптираме нашите територии към най-голямото предизвикателство, което стои пред цялото човечество. Това е климатичната промяна. Може ли да ни дадете пример как влияят тези климатични промени на общината и едно конкретно, да кажем, решение или проект, който изпълнявате, или мярка, която сте предприели? Прогнозите са много страшни, затова не смятам тук, само ще спомена. Националната стратегия за адаптация и изменение на климата показва за нашия регион, че температурните изменения до 2050 ще надвишат 2 градуса, а до 2080 година ще надвишат 4 градуса. Валежите до 2050 ще намалят с 15%, а до 2080 с 40% за нашия регион. Това е много апокалиптична прогноза, и ако вземем предвид прогнозата за увеличение на брутния вътрешен продукт с 1,7% до 2050 година, всъщност това повишение на температурата ще изчерпи икономическото нарастване на брутния вътрешен продукт, и региона и България като цяло ще търпят последиците от климатичните изменения. Затова ние в общината подготвяме няколко стратегии в момента. Стратегията за климата и енергия, в която ще бъдат набелязани конкретни мерки за конкретната територия, плана ни за устойчива мобилност. В момента имаме краткосрочни и дългосрочни стратегии за енергийна ефективност, в които сме си поставили така доста амбициозни цели. До 2030 година ние трябва да намалим употребяваната енергия от общинските сгради с 33%, което доведе до 21% намаление на въглеродния двуокис. Също така, една доста амбициозна цел до 2030 година. Ние трябва да намалим общинския парк, имам предвид автомобили, автобуси, на автомобилите с дизелови двигатели до 95%. Стратегията ни за ВИ-та, която е краткосрочна, ни поставя така доста амбициозни цели до 2025 година. Ние трябва да увеличим с 22% общинските ВИ-та. Това от една страна е предизвикателство, от друга страна много би ни помогнало в сегашната ситуация това, което се случва с цените на горивата. Така че, когато имаш някакви цели, ти търсиш финансиране, търсиш възможности за реализация. Много ви благодаря. Доктор Кванте, вашия бизнес, вашия сектор също така сериозно се ориентира към устойчивото развитие. Какво прави Фрапорт, за да се адаптира към климатичните промени, за да намалява въглеродните си емисии, но и съответно да има полза и за компанията и да пести ресурси? Микрофон. Together we are strong. Заедно сме по-силни. Да, на първо място бих искал също да поздравя всички. Разбира се, атмосферата е чудесна, прекрасна в тази зала. И моите комплименти и благодарности им към Вестник Капитал. Ние сме в много специална позиция, защото ние сме сектора, поради технологиите, ние сме един от секторите,
Това не се отнася за летищата. Летищата ще се развиват бързо, но в нашия сектор, ще дам само един пример, в нашите две летища в Бургас и Варна, ние започнахме инвестициите преди две години. 27 мегавата. Така че ние имаме специалисти тук в панела, ние ще изнасяме зелена енергия към Бургас, към Сарафово и във Варна също така. Но реалната тема, реалният проблем, така да се каже, за въздухоплавателните компании е да заместим класическите горива с синтетични или други средства за летене. Това е нещо, което поставя под голямо напрежение нашия сектор. Аз самия и произхождам от енергийния сектор. И знам целият преход и как се е променял сектора. Ако разгледате този проблем сериозно, хората са заинтересовани. Въздухоплавателните компании и летищата, ние правим просто най-доброто и слагаме всички наши усилия в тази насока. И съм абсолютно сигурен, че хората ще бъдат, когато го почувстват, ще бъдат и по-интелигентни, и по-смарт ще подхождат. Ние в България показваме и искаме да се убедим, че всички трябва да разберат. Това е нашият най-виш приоритет. И ние трябва да, за да изпълним нашите цели, ние трябва да имаме отдадени хора, отдаден персонал. В края на краища обаче трябва да имаме и печалба, за да можем да плащаме за всичко това. Втората тема е, че хората трябва да почувстват всичко това. Ние се опитваме да направим всичко това видимо по най-добрия начин. И бих искал да добавя, че ние сме в европейските летища, ние сме на едно от челните места относно прилагането, използването, намаляването на емисиите от въглероден двуокис или въглероден диоксид. Но моя екип пътуваме много и ние засаждаме и рози. Така че вие трябва да разбирате, че ние правим всичко възможно да могат да бъдат хората да почувстват, така да се каже, радост от хората трябва да виждат и да видят, че ние сме наистина отдадени изцяло както за нашия персонал, така и към града, като нашия партньор. Моите комплименти към кмета, много впечатляващо се дейност в Бургас и искам да убедя всички, че всички, които пристигнат на нашите летища, ще кажат: о, това е летище, което се грижи за всички. Така се опитваме да менажираме всичко това. Защото и двамата споменахте енергийния сектор. Извинявам се много. Тук смущена сетих, че съм приключила. Понеже си говорихме за енергетика и госпожа Балтина също спомена ВЕИ-тата. Господин Ракалов, чухме, че общината има някакви цели да се за около 20%. През призмата на вашия бизнес, как бихте описали настроението на българските компании към устойчиво развитие, към възобновяеми енергийни източници, които все повече се говори в контекста на всички събития около тази тема в последните. Благодаря за въпроса. Първо искам да благодаря и аз като Франк за атмосферата. Аз за втори път участвам, името и не бях на този панел, в този мой любим град. Наистина е много, бих казал, бизнес атмосфера в момента. Оценявам го и благодаря. От нашата перспектива, това, което виждаме, потвърждава се и в рапорт, все повече компании се ориентират към това да ползват електроенергия от ВЕИ-та, все повече компании оценяват това да имат минимален отпечатък върху атмосферата, върху цялата екологична обстановка и съответно това води до търсене на специфични решения, на търсене на решения, които на съвети, как да го изградят, какво да направят, така че да се ориентират тази посока. Имаме
огромен ръст на компаниите, които търсят сертификат за електроенергията, който ползват. Тоест, това вече не е просто елементарното и просто закупуване на електричество от търговец, а се търси, освен происход, търси се партньор. Тоест, вече мога така да кажа, пазара се разви в посока, няма търсене на един доставчик или търговец, има търсене на партньорско отношение. Този, който оценява твоите специфики, този, който оценява на къде се движат, къде се движи пазара, дори в тази изключително волатилна среда, всички го виждаме, включително в светлината на събитията от днес с гъста. Но дори в тази ситуация има на първо място, разбира се, професионално решение, на второ място прогнози, които са все пак, как да кажа, в смисъл, има предвидимост някаква. Нали? Не може да се каже, че нещата са съвсем така на произвола, но всъщност на важния въпрос, то, който и госпожа заместник Петя каза, всеобщо е мнението и така не всички трябва да са dedicated на това, че посоката е тази. Трябва да се стараем да си намалим отпечатъка, трябва да се опитваме да инвестираме в друг вид източници и всъщност вейтата са това решение. Може би е важно да споменем и в този контекст, тъй като, нали, както каза и доктор Кванте, както и каза и господин Ракалов, и бизнесите, и институциите осъзнават проблема, но то не е само, така да се каже, корпоративна отговорност, но има и ползи от това да се обръщате. Можете ли да очертаете някой от тях? Например, в контекста на настоящите събития, най-малкото използването на ВЕИ-та прави един бизнес, град, държава, по-независим. Нали така? Да, според мен, това си говорихме с доста хора, между другото, на бизнес закуската. Дори ситуацията с Русия в момента, всъщност, е една немалка възможност. Получава се, има възможност, има ситуация, в която България всъщност има опцията да стане доста по-независима, доста по-разчитаща единство на себе си. Което, според мен, е изключая чисто екологичната полза, изключая чисто нали, и въздух и цялата атмосфера, която може да бъде по-чиста. Говорим за ситуация, при която България може да бъде един производител на електроенергия, собствено затворен тук, без да се налага да разчитаме на външни източници, което не е малко спорен. Много ви благодаря. А сега ще се обърна към доктор Кирил Величков от ОББ. Каква е ролята на банките в така нареченото позеленяване на бизнеса и икономиката и всъщност как помагате вие на своите клиенти и на други компании да намалят въглеродния си отпечатък? Какво може да предложите и на гостите ни в тази зала съответно? Здравейте и от мене. За ОББ, бидейки част от белгийската KBC Group, устойчивото развитие е приоритет с най-висока важност. Само за да дам пример, това е вътрешен проект, който се управлява от груповото CEO на KBC Group, от България, от кънтри менеджера Питър Рубен. И този проект от една страна е свързан с климатичните промени. Ние много добре разбираме, че те са свързани с редица рискове, както за бизнеса, така за всички институции. Само като пример може да дадеме селското стопанство, засушавания, в прекъсвания на вериги на доставките, ако искате, или пък директно влияние върху бизнеса. Ние сме в Бургас, представете си какво би се случило, ако има постоянни валежи или наводнения дългосрочно. Тоест от една страна рискове, но ние също така разглеждаме климатичните промени и като сериозна възможност за бизнес на нашите клиенти. Тоест ние искаме да помогнем на клиентите ни да преминат през това, което предстои да се случи. Веднъж ние като ОББ сме си и KBC Group си е поставил много ясни цели за намаляване на въглеродния отпечатък. Обикновено се говори как ще намалиме собствения си въглероден отпечатък и ние имаме амбициозни такива цели. Използваме ВЕИ енергия, електрически автомобили, все повече се закупуват и така нататък. Но истината е, че ролята на финансовите институции е и техния принос може да бъде и ще бъде много по-голяма в друг аспект. Това е
какъв вид проекти финансират. Тоест, ние имаме ясни цели за намаляване на въглеродния отпечатък на нашия портфейл. Защото реално бизнесът, това, което се случва чрез инвестиции, става с подкрепата на финансовите институции. И ние, бидейки подписали сме CCCA Collective Climate Agreement за Climate Actions, ще анонсираме през май месец конкретни цели до 2030 година и до 2050 година за намаляване на въглеродния отпечатък на нашия портфейл. Нюан, искате думата или стори ми се? Госпожо Габровска, към вас се обръщам, тъй като ЕИБ, Европейската инвестиционна банка, се обяви, че се трансформира в климатична банка. Какво точно значи това? Можете ли да ни обясните и защо се случва изобщо? Да, благодаря и добър ден на всички. Европейска инвестиционна банка е също така и банката на Европейския съюз и затова нашата работа е свързана до голяма степен с всички нови политики и начин на тези политики, чрез проектите, които финансираме, всъщност да минат през цялата верига от клиенти, партньори и всъщност да станат част от инвестиционните проекти, които финансираме директно и индиректно. И наричаме се климатичната банка, защото смятаме, че това е една ключова стъпка в изпълнение на поетите ангажименти към постигане на тази общо европейска цел за климатично неутрален континент от 2050 година. И тъй като сме банка, все пак нашата основна мисия и цел е да финансираме инвестиции. Това, което правим, е да сами за себе си да разработим вътрешни политики, да структурираме рамки за одобрение и конкретни критерии за одобрение на проектите, които финансираме, да можем тези промени, защото те са доста значителни, да ги приложим на пазара и да ангажираме всички работещи с нас институции, партньори, да ги прилагат. Така че общата цел е минимум 50% от инвестициите, които правим, да бъдат адресиращи климатичните промени, най-общо казано. Естествено, за всичко това стои изключително много работа и разработки на колегите в банката, на инженерите, икономистите, банкерите и така нататък. Добре, благодаря ви. Аз тук ще използвам възможността, преди да продължим и с дискусията ни в панела, да кажа, че ако имате желание да се включите с въпрос, коментар, има нашите колеги ще ви предоставят микрофон и може да се включите, ако искате нещо да питате или да разкажете. Формата е дискусионен. Госпожо Балтина, обръщам се към вас отново. Вие до някъде споменахте целите, които си е поставила общината в сферата на устойчивото развитие. На един въпрос, който имах е, видях, че община Бургас има цел да постигне нулеви емисии до 2050 година. Ще успеете ли според вас и как да постигнете тази цел? Ами, не знам, има проблем с микрофона тук. В нашите програмни документи не сме фиксирали до 2050 година. Това са целите, които ни поставят Европейския съюз и комисията, но наистина нашите цели са много амбициозни. Енергийната ефективност са едни от мерките, които водят към постигане на тази цел. Следващата група големи мерки са насочени към развитие на устойчива мобилност и устойчив транспорт. Знаете, ние изпълняваме няколко проекта, свързани в различните програмни периоди, свързани с подмяна на общинския автобусен парк.
В момента по улиците на града ни можете да видите вече 56 нови електрически автобуса, които се движат, които са много комфортни, много щадящи околната среда и ни водят в посоката, която сме си поставили. Следващата така голяма група от мерки, това е подобряване качеството на компонентите на околната среда, свързани с подобряване атмосферния въздух. Там изпълняваме два много големи проекта. Единия по програма LIFE, другия по програма ОПОС за подмяна на горивните инсталации на гражданите. Знаете, фините прахови частици са идентифицирани от Световната здравна организация като един от най-големите причинители на опасни заболявания при гражданите. Също така изпълняваме различни проекти, свързани с подобряване условията на околна среда. Преди няколко месеца влязахме в голямото европейско семейство на общините, на европейските общини, които подписаха Green City Accord. Това е едно споразумение, с което ние се задължаваме по определени критерии да подобряваме качеството на живот и да постигаме целите на общността. Много ви благодаря. Доктор Кванте, малко по-рано госпожа Балтина спомена така и туризма като в сферата на биоразнообразието и на по-устойчивия туризъм в региона. Как бихте го видяли вие? Как бихте видяли устойчивия туризъм по Южното Черноморие, тъй като вашия бизнес е пряко свързан с това? И какво от гледна точка на бизнеса може да се направи да е и по-устойчив региона на всички кризи, с които се сблъскваме? Преди да стигна до тази точка, искам малко да дам допълнително по-различен формат на дискусията. Говорим за устойчивостта, но ако бизнесът продължава както обикновено, ние просто ще го направим малко по-устойчив. Но това, което практически на практика става, е, че логиката на бизнеса се променя на практика. Какво се променя? Първото е, че устойчивостта не идва от страна на бизнеса, устойчивостта произхожда от науката, тъй като те ни казват, вие сте луди. Движите с автомобил право към една стена и разбирате това и нищо не правите. И това е именно тема за политиците и за бизнеса. На първо място, разбира се, вероятно за политиците, тъй като вие задавате рамката. И също се радвам да видя тук изтъкнати представители на академичната общност, господин Балтов, Стурсуров, вероятно и други. Има сред нас винаги трябва да сме ориентирани към бъдещето, да имаме поне един учен в панела, тъй като те знаят, по-добре да бъдем честни, по-добре знаят какво ще стане, тъй като ние сме само инструмента, който придава реални практически измерения на нещата. И за тези, които слушат, също това е най-важно за децата. Това, знаете, Грета и всички тези общности, които ни потикват към промяна, те ни пращат много ясно послание, казват, вие сте луди хора. Не слушате учените какво казват. И това, което за мен наистина е невероятно, и трябва да кажа едно от най-невероятните неща, които съм виждал през живота си, когато ние бяхме малки, бяхме млади, какво правихме? Опитвахме се да не слушаме учените, искахме да се забавляваме колкото можем повече, без да ни интересува друго. Новото поколение, те слушат учените и ни казват на нас от бизнеса и политиците, че ние трябва също да се вслушваме в науката, в учените. И няма никакво извинение, ако не го правим. Това трябва да бъде ясно. Това е рамката именно на нашата дискусия. Трябва да се вървим напред, да се движим, разбира се. Трябва да се даваме сметка, да сме наясно и трябва да бъдем оценяване, да ни оценяват обществото и клиентите съответно.
ние и политиците, и бизнес общността. Втората тема за устойчивостта на туризма, наистина това е предизвикателство и вече споменах, че правим възможно най-доброто страна в рапорт. Разбира се, може да направим повече и искам да се обърна с молба към всички вас. Дали всеки прави най-доброто възможно в своята организация и ако сме честни, вероятно никой няма да се вдигне ръката, тъй като никой от нас не прави достатъчно и максималното, включително и ние. Трябва да ускорим нещата, да правим повече, ще го направим. Туризма е много сложен продукт. И туризма е в цялата сложност е наистина една много сложна наука. За мен е по-лесно, тъй като аз ръководя един процес, който има начало и край. Туризма е много сложен. Имаме хотели, ресурси, примерно минерални източници, гореща вода, туристически оператори, летищата, спорт, културата, социалните институции, обществени и устойчивостта може да бъде постигната само в рамките на едно мащабно сътрудничество, взаимодействие. Всеки трябва да се направи домашното, но туризма се нуждае от едно сътрудничество, по-различно от това, което виждахме в миналото и се връщаме на това, което говорихме за екосистемите. Така че това, което ние правим, наистина задаваме цел. Искаме наистина да превозваме хората, те да са доволни от това. И нашата цел като Фрапорт България е да подобрим българското Черноморие, всеки ден да го подобряваме. И същността на това е, че ние знаем, че не можем без вас да го направим. Трябва да спечелим всички вас, всички, които са по някакъв начин близки към туризма, от също представители на енергетиката, хотелиерите, познаваме тях. И можем да направим това само заедно, за което е нужна една рамка, и трябва, за да можем да се справим с сложната материя на тези аспекти. Не можем сами да го направим. Работим в една екосистема, къде сме насочени към наистина успех в тази връзка и установихме този Черноморски алианс и съм много радостен, че и Бургаската община е член. Трябва да намерим начини да направим това заедно, тъй като няма смисъл, ако всеки хотел си има собствен проект, индивидуален сам по себе си, трябва да се обединят, да имат по-добра цена, да реализират нещата заедно. Именно това е, което трябва да променим, за да имаме устойчив туризъм в България. Това не е никак лесно за българите да работят заедно. Съжаление, като че ли не е в ДНК-то много. Българите са много умни, индивидуално правят чудесни неща, но заедно е по-трудно за тях. Благодаря ви. Този път не започнах да говоря на английски поне, но искам да добавя още един въпрос, докато сме на темата за туризма и после ще се върнем към конкретните начини, по които бизнеса да става по-устойчив на измененията на климата. Вашия бизнес премина все пак през голямо предизвикателство по време на пандемията. Как се възстановявате от този удар и как се развива съответно бизнеса след това и какви са очакванията ви за тази година в сферата на туризма по Южното Черноморие? I put this in a nutshell to give really also more space for my colleagues. Наистина ще кажа по-накратко, за да оставя малко време и за колегите ми. От една точка на европейската перспектива, ние имаме около 197 приблизително милиона места в самолетите за туризма. И в момента имаме 1 740 000. Процентът е, разликата е 3%. Всичко е резервирано. Само Wizz Air и Ryanair имат 50% повече самолети на Ryanair и Wizz Air в Италия. Как е ситуацията с България? Ние в момента
се борим, има три причини за това. Първата, има традиция това да не маркетираме тази добра, рекламираме тази много красива страна и правилно да извършваме рекламата на България и Българското Черноморие. Втората причина е войната в Украина, която допринася отрицателно и има нужда от повече обяснение в германоговорящата част на Европа, че тук не е опасно и че няма мини, които да плават по крайбрежието на Черно море, на българското крайбрежие. И третата причина е, ние не го споменаваме, но от моя гледна точка това е абсолютно ясно, че за година и половина имаме специална ситуация от политическа гледна точка, в която предоставянето на услугата, така да се каже, не съответства на кризата. Аз не искам да кажа окончателни. Не искам да кажа и на премиера, ако е присъствал на нашата церемония, че той не прави достатъчно. Напротив, всеки политик, аз се надявам и мъча се да бъде позитивен. Аз казвам на всеки политик, че наистина вие се опитате да правите всичко най-добро. Наистина не ги хваля. Но това ние като Фрапорт България се опитваме да правим е, но е проблематично, трудно е. Ако го сложим в числа, Гърция 100%, Италия 100%, дори повече, България, когато ние достигнем 60-65%, ще бъде много голям успех, ако постигнем 60-65% за България. Но пак повтарям, това е изключително болезнено и когато го казвам, всички ние, които участваме в тази, аз не казвам, че сме отговорени, отговаряме. Аз казвам, всички ние, които участваме, трябва да се запитат какво мога аз конкретно да направя повече, какво ние можем да направим по-добре. Можем да направим много. Винаги казвам на политиците в София, ние трябва да променяме нашата тактика. Ние трябва да се бием, да се борим, както го правят в момента украинците. Има и други държави, които ни подкрепят. Ние всички сме ударени от войната. И това е тема на Европейския съюз. Това не сме само ние тук. Това се отнася до Европейския съюз. Става въпрос за солидарност, става въпрос за международна солидарност и ние трябва да намерим решение за този регион, който страда в момента. Може би съм малко излишно драматичен, но наистина мисля, че е време това да се промени, да използваме тази възможност е пак на тежката ситуация. Аз винаги казвам, че след 3 години ние трябва да можем в януари да кажем на операторите, съжалявам, нашия хотел е зает, нямаме повече места, още в януари. И тогава ще достигнем там, където трябва да бъдем. Много ви благодаря. Правим отново завой към темата за климатичните промени и адаптирането на бизнеса към тях. Господин Величков, ОББ разполага и с и самата ОББ, а и по принцип в пространството има достатъчно инструменти, които могат да подкрепят компаниите, което е и нашата аудитория сега. Какви са инструментите за подкрепа, така че компаниите да стават по-устойчиви? И вече допълнително, какви грантови схеми ще има тази година, които ще са с такъв зелен фокус? В началото аз говорих, че климатичните промени са както риск, така и възможност. И нашия фокус е да подкрепиме нашите клиенти да преминат през рисковете и да реализират възможности. Затова веднъж имаме, само ще дам примери за няколко специализирани продукти, които са фокусирани върху това. Финансиране на фотоволтаични инсталации. Това е бум в бизнес сегмент. Стартирахме специализиран продукт за ритейл, за ипотечни кредити, но фокусиран пак за сгради, които са с висок клас на енергийна ефективност. С лизинговата ни компания предлагаме продукт за електроавтомобили. Или пък ще ви дам друг пример. Ние сме партньор в фонд Стойки градове,
заедно с ФЛАК и Българска консултантска организация, където в Бургас само с общината имаме 5 много добри успешни проекта, също така и 2 бизнес проекта. Ива Петкова ще разкаже повече. Тоест, от една страна, банката самостоятелно подкрепя тези проекти. Дава по-изгодни условия за такъв тип проекти, защото ние искаме да подкрепим зеления преход. Но разбираме също така, че на европейско ниво и европейските институции, било то Европейска комисия, EIB, всичките supranationals разбират, че зеления преход не може да се случи и без финансова подкрепа. И ние знаем, че от 2018 милиарда бюджет на Европейския съюз, 30% ще отидат за зелен преход. Знаеме, че в България от 28,9 милиарда евро бюджет до 27 година субсидия от Европейския съюз, пак 30% ще отидат за зелен преход. И това, което виждаме, че досега основно подкрепата на Европейския съюз беше чрез грантови схеми, което е хубаво. Но все повече и повече ще се случват проекти чрез така наречените финансови инструменти, какъвто е фонд за устойчиви градове, за който ще чуете малко по-късно. Подкрепата на Европейския съюз за зеления преход все повече и повече ще се случва през търговските банки за преференциално финансиране при много изгодни условия. А по отношение на грантовете, защото несъмнено и те са важни, това, което наблюдаваме и нашата прогноза, виждайки цифрите, какво ще се случи тази година, че за следващите 12 месеца има 5 до 6 пъти по-висока интензивност отпускане на грантове, отколкото за последните 7 години. Т.е. ще има пик на новите грантови схеми. Днешните грантови схеми, които ще се анонсират тази година, 4 ще бъдат ясно насочени към зеления преход, 751 милиона лева. Аз само ще ги штрихирам, без да влизам в подробности, но сега се обявяват 136 милиона лева за енергийна ефективност на предприятията на 3 май. Очакваме в Q3 грантова схема за близо 200 милиона лева за ВИ за собствени нужди и инсталации за съхранение на енергия. Очакваме грантова схема пак в трето тримесечие за 235 милиона лева за инвестиции в производствени, търговски и сгради, свързани с услугите, подобряване на енергийната ефективност на тези сгради. И още една схема, много интересна, с колегите от Ардес коментирахме в паузата, на закуската, преход към кръгова икономика, където ще има 180 милиона лева. Тоест това, което виждаме, че банките имат желание и цели да подкрепят зеления преход, ОББ има фокусирани продукти, но също така разчитаме и на партньорство с Европейската инвестиционна банка, на европейските институции, за да използваме максимално ефективно и другите инструменти за подкрепа. Разбира се. Тъй като колегите от банковата сфера са тук, аз имам един такъв въпрос. Говорим за подкрепа на малкия и средния бизнес, прехода им в трансформацията към по-зелена енергия, но от срещите, които имаме общината с фокус групи в туризма, се оказва така, че туристическия бранш стоят малко в страни и са малко изключени от всички тези схеми, които са за подобряване енергийната ефективност. Ето в момента има отворена процедура по ОПИК, която подкрепя само индустрията. Много от банките не подкрепят туризма и смятат туризма като сектор, който е достатъчно рисков. Въпросът ми е към вас, колеги, какво трябва да направи сектора, за да може банковите институции да повярват в тях и да подкрепят
този бизнес, защото, както каза и доктор Кванте, това не е един обикновен продукт. Това е един интегриран продукт и мое лично мнение е, че ако бъде подкрепен на основа интеграция, може би ще има и по-голям ефект и по-бързо ще се случи тази трансформация, защото данните сочат, че годишно 8% от отпадъците, пластмасовите, се генерират в света в туристическия бранш, а 12% от въглеродните емисии всяка година се падат на туристическия бранш. Така, въпросът ми е към двамата. Благодаря. Ако искате, заповядайте вие и после ще се обърна към госпожа Габровска, която после ще поема и за въпрос. Да. Добре. Разбирам важността на темата, която вие поставяте, и ОББ продължава да има клиенти от туристическия сектор. Но несъмнено важно е да има и структурирани национални държавни механизми, които също да помагат финансирането на този сектор. Давам пример и ролята на Европейската инвестиционна банка или на ББР, които имат фокусирани програми с по-високо гаранционно покритие, за да се поеме по-високия риск при финансирането на тези проекти или да има допълнителни грантови програми, насочени към туристическия сектор. Тоест това е ролята и на частния финансов сектор, но и на държавата като политика. Госпожо Габровска, може би... Аз мисля, че това много добре адресира въпроса. Това, което ние правим в допълнение, е да разработваме различни платформи, които да са целеви и да подпомагат всъщност с техническа помощ специфични теми. Една такава платформа, тя е съвсем нова, е всъщност част от стратегията на ЕИБ и плана за адаптация към климатичните промени, е така наречената платформа ADAPT, или дългото име е Climate Adaptation Investment Advisory Platform. Тя е конкретно създадена с цел както публичния сектор, така и частния сектор, който иска да инвестира, иска да бъде, да се развива в посока инвестиционни проекти, адресиращи точно тази тема за адаптация. Тя е доста комплексна и не е просто някакъв инвестиционен проект. Затова всъщност ние създаваме платформата не защото е много модерно да говорим за тези неща, а защото сме осъзнали, че тези проекти са по-специфични. Те за добро или за лошо всъщност съдържат в себе си допълнителна доза рискове, които са по-непознати за пазара и трябва да бъдат доста добре обследвани, обяснени, адресирани. Тази платформа, тя предоставя такава техническа помощ, която за публичния сектор е напълно безвъзмездна и е насочена към инвестиции и проекти, които ще имат малко по-голяма добавена стойност всъщност в адресирането на проблема с адаптация към климатичните промени. Защото ние наблюдаваме, нали, всички в Европа в последните години доста промени в атмосферните явления, много негативни ситуации, в които се губят изключително много ресурси, както и човешки дори, при пожари, наводнения, реколта, суровини, ресурси и така нататък. И тези проекти, когато са добре структурирани и обхващат така прилично големи региони, наистина могат да имат и съответния ефект. Вие до някъде загатнах, т.е. обяснихте накратко как могат бизнеси да се възползват от тази платформа ADAPT, но как може ли още малко да разкажете как могат да докажат, че покриват тези изисквания за устойчив бизнес, които банката е поставила? Изискванията за устойчив бизнес, те са свързани изцяло с финансиранията, които банката предоставя от тук нататък, както за банкови институции, финансови посредници, общини, държави и така нататък. Тези изисквания са едни и същи за всички. Искаме да поставим всички клиенти на една равнина, но
с оглед на техническата помощ, тя по-скоро дава възможност да се стигне до тази стъпка и да се разработят такива проекти, защото темата е нова и някъде непозната. И тази услуга, която ние предоставяме, всъщност обхваща целия цикъл на структуриране на проект. Дори можем да говорим за изготвяне на стратегия или за някакъв по-дългосрочен план за развитие, след което преминаваме към изпълнение на тези проекти и всъщност подкрепа по време на изпълнението им, изграждане на капацитет, разбира се. Така че обхваща доста широк спектър от живота на един проект, нали, от замисъла на стратегическо ниво до всъщност самото му изпълнение. Добре, благодаря ви. Аз напомням, ако някой има желание да се включи с въпроси и коментар, може да дигне ръка. Имаме ръка. Сега нашата колежка ще ви предостави микрофона. Здравейте, аз благодаря на госпожа Балтина за въпроса и всъщност имам едно допълнение като представител на туристическия бранш и в частност хотелите. Вярвате ли, че има достатъчно информираност? Дали трябва ние да бъдем по-проактивни или всъщност трябва една по-голяма кампания за информираност? Можем да започнем дори от разделяне на отпадъците, т.е. за туризма и бизнеса в този сектор, дали са достатъчно информирани и ако не, как това може да бъде направено, защото чуваме за програми, които има, за кампании, които се правят, но тя стига ли до бизнеса според вас? И ако не, как това може да бъде направено? Имате ли конкретен адресат на въпроса или към общо към всички? Не, общо, защото виждам, че всъщност това е, може би, една крачка назад от това, което току-що се коментира. Защото ако говорим за хотели, тук трябва една наистина голяма кампания за това да бъдат образовани хотелите в какви програми има и какво могат да направят и колко е важно. Или може и вече да има, но ние да не сме запознати, да не сме достатъчно проактивни. Тоест, бих искала да намеря къде се губиме в цялата процедура, защото аз самата също разбирам за някои в момента. Предполагам, че има и доста колеги, които са заинтересовани, но нека направим нещо така малко по-глобално все като пак. Извод, да. Аз, между другото, ще вметна, че до някъде така не е автореклама или нещо такова, но дори събитията, които организираме ние, са до някъде един такъв инструмент и това им е целта. Не знам дали има някой от събеседниците, който иска да се включи по тази тема. Аз чисто на глас, ако трябва да разсъждавам, може би е въпрос и на държавна политика или на общинска, но може би е въпрос и на браншови организации. Вече и банките се опитват да рекламират и да показват тези неща и да информират всъщност за тях. Така че не знам дали някой иска. Да, заповядайте. Всъщност аз искам да се присъединя към вашия коментар, че за мен настоящия форум е пример, би го казал, за добра практика, как се случва този диалог на местно ниво. Защото едно е да има някакъв огромен форум с 500 човека, където Министерството да каже, ще дойде еди кваси програма. Друг е този диалог тук и мисля, че той е много ефективен и полезен, а пък за нас като ОББ ние сме лидер в използването на тези гаранционни програми, да подпомагаме бизнеса в грантовите програми. Имаме портфел, например, над 1,5 милиарда с гаранционни инструменти в момента. Сме изцяло отворени да участваме в такива събития. Разбира се, и може после направо да... Ladies first. Thank you. Това, което аз мога да кажа като действия, които сме предприели община Бургас във връзка с информираността на гражданите и то точно по посока енергийна ефективност, вече работи един виртуален офис за енергийно подпомагане. Можете да го намерите на сайта на общината. Много се надяваме до края на годината той да има и физическо място, където да има ситуирани колеги, които могат да помагат. Вътре се стараем и се опитваме всяка информация, която има за отворени грантове, ние да публикуваме и да разпространим и по социалните медии, доколкото това е възможно,
Правим и фокус групи, правим и представения, така че в посока грантове наистина общината може да ви бъде партньор и може да ви подпомага. Има имейл, на който отговаряме всякакви зададени въпроси. Другото интересно, което искам да кажа, е, че в момента изпълняваме един проект за слънчеви градове. Той е финансиран от Европейската инициатива, Зелена инициатива и УКИ. Чрез този проект ние ще направим заснемане на всички сгради, покривите на всички сгради в Бургас. И там ще може всеки един гражданин или всеки един човек от бизнеса да види какви са възможностите за поставяне на ВЕИ-та на покрива. Той в момента е в изпълнение. Ще ви държим в течение и това е една стъпка напред за подпомагане не само бизнеса, но и гражданите. Вярвайте ми, гражданите също нямат информация, много са объркани, имат нужда от информационни кампании. Затова, ако може доставчиците на финансови услуги също да помогнат и да подкрепят общините в тази им роля за информираност на гражданите и на бизнеса, ще бъдем радостни. Мисля, че е общ проект, да. Yeah, thank you for the question. I think it's a very good question. Съм мисля, че е много добър. Когато правихме нашите анализи и имаме 2,2 милиона инвестиции, т.е. 20 милиона инвестиции, знаете. Също направихме проверка на тези неща, имаме юридически екип, се опитаха да установят как може да получим субсидии на национално ниво, на ниво Европейски съюз. Разбира се, това е много сложно. А от другата страна, 79% от 1,6 трилиона евро от плана за спасяване и възстановяване ще се разходват за устойчивост. Т.е. ще има купища пари на пазара, за да тръгнат нещата. Това, което бих препоръчал, има други държави, които имат много повече опит. Германия, ние имаме 4 милиона панела по покривите на частните домакинства. Защо? Има много ограничено образование в училищата тук. Отидете в банката, попълвате само един формуляр и това е при нас. Това е всичко. Кой участва? Това банката, доставчика на енергия и фирмата, която прави инсталацията на хотела на покрива. Така че наистина може да се сведат нещата до това ниво. И бих препоръчал на България да се огледа в такива страни, които са похарчили вече милиарди в тази посока и просто да копират тази система с копи-пейст. Благодаря ви. Не мога да не се съглася, че най-добрият начин да се учи някой от успешния пример и от и далеч няма да сме първите, които да се движим по тези стъпки. Господин Ракалов, като търговец на електроенергия, вие пак, както и при първия въпрос, който ви зададох, се сблъсквате с клиенти из бизнеса и до някъде ето виждаме, че има много неща, които трябва допълнително да се разясняват. Пак от вашия опит, какви са, усещат ли компаниите стимулите да се обръщат към зелена енергия, към ВЕИ и имате ли, как разяснявате повече, как им давате повече информация всъщност? Аз последните думи, които каза за колегите, наистина уикендови студента. Всичко казано, според мен се вижда много ясно посоката. Имаме медии, които трябва да засняват на къде се движи целият процес. Имаме банки, които финансират и пофинансират все повече. Василичо. Да, прощавайте. И имаме компании, които изграждат такива ВЕИ-та и разбира се на последно място има търговци, които мислят нови продукти, които да позволят на компаниите да имат свободен финансов ресурс, които да инвестират в изграждането на такива ВЕИ-та. Така че отново казвам наистина we can do this together. Мога да потвърдя само, че интересът наистина е огромен. Компаниите, които изграждат в момента ВЕИ-та и в частност соларни инсталации, са претрупани от заявки. Претрупани са, наистина е така. Нуждата от информация
и вие като медии, общината, разбира се, което адмирам, това, което прави Бургас, наистина е много повече от всеки други градове. Но рефлектира, разбира се, и при търговците. Аз това и започнах. Основното нещо, което в момента ние можем да кажем като тенденция, която се откроява, е, че в голямата степен компанията търси партньор, който да разясни как се движат нещата, какво може да се направи, как да се оптимизират нещата. Обръщам внимание, че наистина са измислени, много не се могат откриваме топлата вода. Има възможности за най-малко за хеджиране на риск, за хеджиране на цена. Това е много важен инструмент, който трябва да се използва. Финансистите биха потвърдили колко ценно е това нещо. Които наистина отварят възможността на компаниите за инвестиране в някакво ВЕИ, каквото и да е това, зависимо от възможността на компанията. И същевременно, как да кажа, пак ще се вържа към последните думи, това ще позволи да не се сблъскаме стената, наистина, защото на там отиваме. И според мен това отваря наистина дискусията към въпроси, би трябвало да има. Много ви благодаря за помощта. Ние лека по лека приключваме с времето за първия панел, но аз искам да дам възможност на всички мои събеседници за едни последни думи, точно по темата за устойчивото развитие и бъдещето му в българския бизнес. Откъде, какво искате да видите в най-скоро време? Откъде, от коя от заинтересованите страни трябва да тръгне инициативата? Или ако трябва всички да се включат, как бихте го видяли? Госпожо Балтина, да започнем с вас. Ние като местна власт осъзнаваме своята отговорност, че трябва и можем да бъдем свързващото звено. Затова аз мисля, че винаги сме подкрепили и ще подкрепяме всички добри инициативи на бизнеса, на държавата. Ние също имаме нужда от подпомагане, защото това, което COVID-19, уроците, които научихме от COVID-19, е, че начина по който предоставяме вече критичните услуги, начина по който планираме и начина по който изпълняваме проекти, никога няма да е същия. Особено внимание поставяме на концепцията за устойчивост и грижа. И това е нещо, което ние ще продължим. И много се надявам, че наистина, тъй като всичко, което ни се случва в града, зависи от всеки един от нас. Така че всички ние заедно ще имаме волята и достатъчно сили, за да преминем през този нелек период и край на краищата да направим едно по-добро, по-зелено и по-устойчиво бъдеще на нашия град. Благодаря ви. ОББ разбира ролята на финансовите институции за зеления преход. И тя е една от ключовите роли, заедно с всички останали партньори, с които сме заедно в този форум. От една страна, ние ще продължим да подкрепяме целенасочено зеления преход на нашите клиенти. Било то, като им помагаме да участват във всички видове грантови програми, които ще идват, преференциално финансиране чрез финансови инструменти, а също така и много активен диалог с тях, с различните видове бизнеси, за да обсъждаме какви са промените, да комуникираме, да им помагаме в тази насока също. И така мислиме, че зеления преход ще бъде успешен за българската икономика. Това, което си обещаваме, мога да го споделя с вас, като компания, всички по някакъв начин често сме в такава ситуация, когато сме в някаква ситуация на спешност, трябва да вземем конкретни спешни решения, изоставяме другите планове. Така ще сме си обещали в ръководството на компанията
да не се оставяме на необходимостта да ни изяжда целите и плановете. Да, наистина трябва да осъществим това, да го управляваме, както управляваме на ежедневните с цели, да ставим неутрални по отношение на въглеродните емисии. И аз ви призовавам да изготвяте плановете си, да ги ръководите. Вие всички тук сте чудесни менеджери, предприемачи, да ги управлявате по същия начин, както управлявате парите си, и съм сигурен, че по тогава ще бъдете успешни. По същия начин. Благодаря ви, госпожо Габровска. Какви са очакванията ми? Ами в общи линии те са свързани с много така повишена, надявам се, активност по отношение на всички програми и инструменти, които ние предлагаме. И може би, тъй като така, освен с частни компании директно, ние доста добре работим с публичния сектор, включително и с община Бургас. Смятам, че тази тема за адаптация към климатичните промени, тъй като е приоритетна за общината, е една нова възможност ние да работим заедно отново. Благодаря ви. И господин Рекалов. Аз бих искал да завърша с... с нещо интересно. С оглед на всичко казано, смея да обявя, че според мен, да, един път посоката, разбира се, е важна. Важно е според мен, че бизнесът почва да се разбира, че има в лицето на институциите, които са заинтересовани с това да го подкрепят партньори. Това е много важно. Бъдете активни, към това апелирам. Решение има и включително се обръщам към дамата от политическия бранш, която зададе наистина хубав и важен въпрос. Според мен истината е в търсенето на конкретно индивидуално решение, включително даже с удоволствие ще се запозная с вас, смисъл, според мен има какво да разговаряме. Всъщност, според мен това е най-важното. Бъдете активни, търсете решения, има такива. Смятам, че колеги се пресъдат, но Токи официално казва, можем да предложим индивидуално решение почти на всяка компания. Много ви благодаря. Благодаря както на събеседниците, така и на нашите гости за този първи панел.